Варненската театрална формация Феникс започва летните си представления. Те събират на една сцена артисти с различни умения, с и без увреждания, но всички мотивирани да работят за промяна на представите за възможно и правилно. Те са носители на над 10 отличия за изявено сценично присъствие, а сега артистите от формацията подготвят участието си в 10-то издание на Фестивал на мечтите Музите в град Созопол. Повече за подготовката и предстоящите участия ще научим сега от Даниела Цекова. Добро утро от Младежки дом Варна. Тук при мен вече са хората от формация Феникс, театрална формация. Трябва да ви кажа, че това, което мога така със сигурност да споделя, това, което ги свърза с усмивките, доброто настроение. Въобще всички хора тук са много позитивни, е зареждащо да започна деня си с тях. Сега ще седна до Иван Михайлов. Кажи ви повече за Феникс. Добър ден! Ние сме театрална формация Феникс към Сдружение Феникс 2009. Дейностите ни са образование, култура, социални дейности и любителски театър. Имате изключително много награди. Сега ви предстои едно ходене в Созопол. Кажи ми, как се подготвяте и какво ще представите там? Усилено се подготвяме, но ни трябват финансови средства да отидем в град Созопол от 10 до 16 юли тази година. Общината ви предоставя транспорт до там. Хубаво е да отидете, тъй като миналата година сте грабнали първата награда, нали така там? Да, раздел театър. Много силно международно участие също ще има и има предни години. Така че постижението наистина е голямо. Да, Украйна, Беларус, Русия. Сега отивам към Адаша ти. Представи се за нас и ни кажи коя е любимата ти роля в постановките. Здравейте, казвам се Иван Цветанов. Любимата ми роля е на Байганю в спектакъла "Разни хора, разни идеали". Какво ти харесва в Байганю? Това, че можех да основам така днешните политици, това много ми допадаше. Чувството за хумор спасение ли е в днешно време? Разбира се. Добре, сега ще обърна внимание на дамите. Представете се първо ти и кажи каква е твоята роля в последната постановка, която ще представите. Аз се казвам Татяна Янева. Последната ми роля, която бях представила, е полковия лекар в спектакъла "Здравей, приятели, от утре", за Швейк, за нас и още нещо. Какво е да си полкови лекар? Какви качества трябва да имаш? Той не е много положителен образ. Той си е голям злобар. Завижда. Трудно ли се играе злобар? Сложничко е, да. Сега доброто и на Пламене. Представи ни се и кажи ти от колко време си в Феникс и какви са твоите роли? Добър ден, добро утро. Аз съм Пламена Янкова в Феникс. Може да се каже, че съм скоро отново, но преди това, когато бяхме "Кой съм аз", съм от началото. Така че при мен е едно завръщане към театъра. Моите любими роли е на една минала постановка в "Славия и розата". Аз бях гласът на Славия. Сега играя Пенка или Аглика в актуалната постановка "Любов", и те са също доста приятни, красиви образи. Разбрах, че тук всички сте с различни професии. Един завършил педагогика, повечето завършили икономически университет. Какво ви свързва тук заедно вече толкова години? Любовта към театъра и добри приятели сме от самото начало. И се забавляваме, положителни емоции. Усмивката помага ли? Защото така гледам от началото на разговора има така едно хихикане и усмивки наоколо доста. Естествено, усмивката е най-доброто средство и зарежда много положително. Сега ще мина на другия фланг тук на участниците в Феникс. Представи се за нас и след това да се готви последния Иван.
Здравейте, аз съм Милена Минчева и съм в формацията от самото начало. Милена, вие пък съвсем друго сте завършила. Какво е вашето място в Феникс? За сега е още актьорско, но помагам с каквото мога да бъда от полза за самата формация. Да бъдете от полза за Феникс. Ето това беше нашето включване в компанията на театрална формация Феникс в Младежки дом Варна. От 10 до 16 юли им предстои турне в Созопол. Дано се намерят добри хора, които да им протегнат ръка, за да прославят Варна отново и тази година там.